Но дай пак почин, че аз гледах надолу. Здравейте на всички, днес съм с моите приятели Гери и Флапа. Здрасти, да, пак съм аз и пак изкачвам да кажа нещо, което не съм знал, че ще искам да кажа преди 2 месеца, като съм записвал това видео. То са оставащите 2 града от турнето на Невидим, а именно 10 юни, където ще ви чакам в Благоевград от 12 часа в книжарница Хеликон, а на следващия ден, неделя, съм в Плевен на 11 юни, отново от 12 часа ще ви чакам в книжарница Хеликон. Сега обаче ще ви кажа за още едно специално място, на което ще може да се видим. На 17 юни от 11 часа ще бъда в Сердика център, където тези от вас, които са от София, ще имат още един шанс да дойдат, да се видим, да се снимаме, и ако не сте си купили книгата, да го направите. Ще има специален щанд, откъдето да може да го направите, да ви подпише книгата и така, каквото правихме на срещите, но вероятно имало такива, които не са успели да дойдат в София или в някои от близките градове, които са до София. Може да го направите на 17 юни от 11 часа в Сердика център на голямата ротонда, което е на етаж минус 1, като влезете и намерите билата, погледнете наляво и тръгвате така да вървите малко нататък и ще намерите голямата ротонда, аз ще бъда там и ще можем да се видим, да си вземете книгата и всичко, което изприказвах вече, но мисля, че е време вече за клипа. Вие как мислите? Време ли е? Време, хайде! Които са освен на тези картони, тук на живо! Удари клипа много. Не, мен не. Еми това е приятелско е. Не! Да. Приятелско е! Стефи е зад камерата, както здрасти, винаги. Здрасти! Да, тя нагъва нещо. Ягодки. Днес ще правим нещо като видео, в което ще разберем дали Гери или Флапа ме познават по-добре. Моята любовница или моя най-добър приятел? Любовница? Виртуална! Виртуална, да. Нека да обясня, защото пък хората постоянно под клиповете, които съм с Гери, казват тя, мое гадже, нали, те се харесват и нещо такова. Що това не е реално. Да, това не е реално, но в името на клипа ще бъде така. Как ще определим кой печели, кой губи, някакви наказания? Ами да, Стефи подготвила въпроси, с които ще разберем дали ме познавате, и който е по-близо до верния отговор, той печели. А който не е, ще си хапне в устата една ягода, но без да я дъвче. Нещо като с пълната уста с маршмело, обаче маршмело ми писна вече. И се изтъхка. Пак и Флапа повръща като яде. Лукум не искаха, имаше тук един, ма той малко му изтекал срока на годност. Той искаше да ни отрови. Не, не. Добре, аз имам картонни глави, който е по-близо до въпроса, ще дигам и ще казвам кой е. Ама чакай. Също трябва да си измислим знак, с който... А, да. Казвай ти какъв е твой знак. Аз предлагам сдигане на ръка, защото бях много чинолюбива. Добре, ти си сдигане на ръка. Твой знак. Моя е ца. Ца и дигане на ръка. Ца и дигане на ръка. Добре. Ца, какъв е мерен. Сега, първият въпрос, който съм ви подготвила, е следния. Кой е спортът, който стане тренил... Е тренирал... Лапсус! Кой е спортът, който стане тренирал, когато е бил малък? Изяде това на Гери, моята няма да ги бараш. Не, не, дай тук. Не. Ца! Е, аз бех първи. Тя дигна първа. Сега, ако ми вземеш спорта, не знам. Тенис на маса? Давай ти сега. Волейбол! Нито един от двамата ами не познава. Нито един от двамата не познава, не знам кое да дигна. Нито тенис на маса, нито волейбол, никой не е по-близо. Плуването, плуването оформя... Така, гръдната структура... Гръдната кош, ташка, пеперуда. Герганче, не дей да пипаш. Не ви съм любовница, поне да изглежда по-друга. Герганче, лапни се една ягодка да се потушиш ти също. Ама нямаш право... Чакай, вистия парчета, нали да начепам? Не, такъв тук пак цели. Ама нямаш право... Ама нямаш право да го ядеш, само си го слагаш в устата. Моето става по-малка, бе. Я не се оплаквам. Да, нямаш право да го дъчиш. А, моята, много голяма, моята, кратер, дупа. Айде. Как се е казвала първата детска любов на Стан? Чакай само да уточна нещо. Който е по-близо, ясно е, че името не може да го познаете. Който е по-близо като буква от азбуката, той може би ще спечели. Да! Аз дигнах. Добре, давай. Да, дигна. Забрех. Може само буква да кажа? Не, ама нямаш време толкова. Теодора. Елизабет. Слапа. Сега се усети. Първата ми детска любов в детската градина беше Натали, много хубаво момиченце с сини очи, все още помня. Тя е по-близо като буква, така че лапа е още една. Как така е по-близо? Та е 19-та буква, докато Е е коя? А, кой ще лапа? Аз съм по-близко. Тя е по-близко. С едната ми. Нямаш право да ядеш ягодите, само си ги натъпкваш в устата. Ами тя е едната влезна навътре. Не! Е, стига! Още една за наказание. Ай, те ще свършат, стига. Нема, да държи ги дете. Да, така. В кой клас Стане получил първата си двойка? Ча! Пети. Девети. Кой е по-близо? Нито един, защото не съм имал двойка.
Сега е двамата пак ягоди, ама вие нищо не познавате. Нямам вече, нямам уста. Нямам уста. Натъпква е герганче. Ох! Ох! Той е поне най-вкусното предизвикателство ever. Точно така, да. Никой не ме познава до сега. Само аз те познавам. Да, млад. Ти си му казваш това оправдание. Как е през името на Стан? Ца! Ца! Не ми е ца през името. Маринов. Сега ако загубя, аз повече няма да върна скоро. Не, мой, мой, мой. Дочков! Пфу! Пфу! Дочков! С Д? Да. Не. Павлов. Ми е името. Аз съм. Папа е по-близо. Герганче, лапай. Значи, ето. Папа е по-близо. Ох, завъртя ми се главата. Аре, бе. Така, следващ въпрос. Какъв език е изучавал Стан интензивно в гимназията? Давай. Английски? Руски. Не. Ще ми кажа френски. Не, ми пак ще да разбъркаш. Гери е по-близко, защото са от една езикова група. Немски е езика, който съм изучавал, но тя е по-близо, така че лапай. О, майко! Колко минути на ден стана да схожда Деймон? Ма той цакна пръв. Ма няма значение. Аз не мога да цакнете с фроскам. Кво викаш? Фроскам! Кво казваш? 35 минути. 15. Гери е по-близо до верния отговор. 5 минути го разхождам. Аз място. Ми стана кисело в устата. Е, тъпа се нещо ти става в устата. Тя чувствителна. Въпрос повишена трудност. Да. Кой обича Стан повече? Или Деймон? Той плясна пръв. Стеф. Деймон! Абе, най-много обичам себе си. Не, не, обичам повече Тефи. И показвам флапа, защото той казва верния отговор. Гери, лапай. Тя ги яде. Не ги ям. Не ги яде, виж, че цялата се е надула от бузите като... Бърши се, обърши се пръста отзад, отзад, мръстията. Иу! Не! Така. Не, бе, не! Стига с тази буза, ще ходя на много места. Не смятам с кой да е пера. Деца. Кой е идолът на Стан? Ска! Стан Браун, писателя. То Браун. Няма! Не, не! Стан Браун! Няма, аз го казах първо. А, лапай ти сега по една ягода едва. Шокира ли те? Не, аз нямам идоли. Оха! Поемам доста. Каква оценка Стан си е взел матурата в български литература? 5,60. 5,85. Ай, тя е по-близко, 6. 6,00 си взех матурата по български език. Само да отбележим, че той завършва 6,00 абсолютно всичко от до. Какво каза кавал ли? Колко време му отнема на Стан, за да се оправи за излизане навън? Тя дигна, давай. Около 40 минути. 48 минути. 10 минути. 10 минути, какво си мислите? Та, то козунак на главата ми просто се снася, е така. Ама, замесва се бързо. Това не го правиш за 10 минути. За 10 минути го правят заедно с къпането по някой път. Опа. Как успя да изкараш оригиня между всичките тези ягоди? Тя са бив, тяха ми. Аре, беше. Давай, навирай. Стан на отворена или на затворена врата спи? Отворена. Затворена. Герганчето много ги знае. Имам чувство, че съм спал в една стая с герганчето. Е, нали съм ти любовница? Тя каза лапа и герганче, значи аз печела на отворена. Тя каза лапа и герганче, не. Знаеш какво? Как спиш на отворена? О, да, на затворена спа. О, извинявам се, герганче, тит. На затворена спа, не мога да спа на отворена. Им чуш нещо, ма изде. Това е много голямо. Гризни. Цялото лапа и цялото. Гери, флапа, стоят на дърво и се целуват. Охо-хо-хо-хо. Аз те познавам по-добре. Така, колко е голямо леглото на Стан? С сантиметри ли ще си го мерим сега? Мисля. Аре, ма давай, ма герганче, какво си дигнала тази ръка като първолак? Значи леглото на Стан е... Огромна гигантска спалня, от която 2/3 са за Стан и останал един милимундър е за Стефи, тя бъдва, винаги бъдва изтикана. Бъдва. Плюя. Ема чувствам, че съм целият ягодов конфитюр. Постоянно я изтиква на края на леглото. Къде са ти ягодите, ма? Я? Ау! Ау! Добре, аз не разбрах колко ми е голямо леглото. Метра. 3 метра дълго, 2,40 широко. Не, папа, значи пак ще дигна за гергана, да, пак. Да, тя нищо не каза конкретно. И са ти е легла 3 метра. Аз да не съм слон. Добре, 2 метра на 2. Така, не е верно, 160 на 200. Много я. Следващият въпрос. То ги изяде всичките. Какво е първото животно на Стан? Зек. Домашно. Не, няма, крава съм си гледала в апартамента. Лама по-скоро. Давай, птица.
каква птица? Е, птица, те си има много видове. Все едно ти кажа персийска котка. Папагалчета, вълнести папагалчета имат много. Много папагалчета имах. Затова имах риби, зайчето чак след това. Свършихме ли склипа? Да, той трябва да е чак. Може ли да гълтам? Не изяш още една и тогава гълтай. Ама... Ма си ги изях много кисели. Хубави ягодки, герганче, да. Ма да ги беше измила, че хрускаха малко, пръси маха по тях. Е, то здравословно да изграждаме нашата имунна система. Еми, хора, честно да ви кажа, не знам кой от двамата ме познава по-добре. Имам чувство, че герганчето отговори повече, така по-близко до... Обаче аз отговорих на по-важните въпроси. Така ли? Абе, чизни от тук. Не, ела тук. Това, ние не сме достатъчно обективни, Стефи също не е достатъчно обективна, никой не да каже. Затова хората долу в коментарите искам да напишете кой според вас ме познава по-добре. Любовницата. В кавички. В кавички, разбира се. Или най-добрия приятел. Добре, всички ще кажат Гери. Нека да щупим лайк бутона. Не, най да го щупат този лайк бутон, да и после да няма лайк бутон. И като го изкъртат, после на къде ще дават лайкове? Това беше от този епизод, надявам се да ви е харесало. Сега, после ще го добавя сигурно, защото не знам кога ще пусна това видео, нещо много специално. Добре, пак съм аз да направя финалния анонс. Тук и тук може да гледате последните ми видеа, ако нещата, които правя в канала ми ви харесват. Ето от това кръгче може да се абонирате. Е от тук да си поръчате книгата ми. Направо си я купите. В описанието ще има каналите на Флапа и на Гери. А също така в описанието ще сложа и линк към електронния вариант на книгата ми, която може да си купите от iTunes и да я четете на вашия таблет. И мисля, че това е всичко, което ще изприказвам. Ай, чао!